Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. С мир на Господ се помолим, за тук присъстващите и за това събитие на Господ се помолим, за високо преосче наш методионики, на Господа се помолим, за да се уститавда чрез силата, действието, истинността и дух на Господ се помолим, за изпрати Йорданото благословение на Господ се помолим, защити, спаси, помилуй ни, запази Божия с Твоя двъка, спомнишки си пръста обороци и Пресводева Мария. Нека се ми себе си, един дух е целият наш живот, на Христа благодем, на Тебе Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест поклонение на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги и обеща векове. Амин. Сам Ти го усти тая вода и да наприемаше Твоя ръбе тук присъщате. Премахване страданията, прошка на греховете, освобождане с всяко зло, а така също спадание, служение тяхното вършата Богословно Твоето име на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и във вечни векове. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое победи православному нашему народу, на сопротивния даруе и Твое сохраняй крестом Твоем жителство. Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое победи православному нашему народу, на сопротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоем жителство. Чакайте тук да пръсти. Сте живи и здрави! Можа да не пръснем. Сте живи и здрави. Скали, и тие ли сте? Нещата да върви и да имате клиенти. Яше. Няма да пръсти. Започваме програмата с най-малката участничка. Има едно много симпатично момиче, което се казва Соня Яцова. Тя ще ви поздрави с първите нейни изпълнения. Заповядай, Соня. Maria.
Здравейте! Вие сте с родолюбивото предаване Феномена Странджа. Днес на гости ни е младата или може би най-младата изпълнителка от Белослав, Соня Яцова. Здравейте, госпожице Яцова! Поздравейте нашите зрители! По-високо, ако обичаш, защото може да не могат да чуят. Здравейте. По-слънчко. По-високо, ако обичаш. Здравейте. Добре. Познаваш ли и нашата водеща, госпожа Стоя Янчева? За мен е особено приятно, уважаеми зрители, едно дете, господин Николов казва най-младата, аз пък ще кажа най-малката. Това дете е във втори клас. А знаете ли, силно впечатлена съм, за първи път се срещам с нея и с майката Радка Яцова. И силно впечатлена съм от това, че как това дете толкова малко, за толкова кратко време, какъв личен архив е събрало. Разбира се, кое е провокирало да започне да изпълнява българската народна песен. Аз искам да се обърна към майката, защото може би тя е усетила така дарбата в детето и децата най-напред слушат майките си. Така че, госпожо Яцова, как усетихте, че в Соня има тази даденост и как успяхте толкова бързо и рано да внушите в нея, че тя в първи клас, след малко ще изброиме какви са нейните отличия и награди. Добър ден на всички. Аз малко се вълнувам, за което моля да бъда извинена. Соня беше много малка, на 3 години и половина, когато забелязах, че има особен интерес към народната музика. И когато чуеше изпълнение на народна музика по телевизията излъчвано, заставаше и слушаше в захлас. И тогава реших, че трябва да я заведа при педагог. И така започнахме да посещаваме госпожа Галя Чакърова в Белослав, за което много ѝ благодаря. Тя с нейна помощ направи своите първи стъпки и за първи път се качи на сцена през 2008 година на Старопланински събор Балкан Фолк. Там беше избрана и за рекламно лице на фестивала. И така започнаха нейните участия по различни фестивали и конкурси. И от 2010 година вече Соня е ученичка на госпожа Дафинка Дамянова, за което много сме и благодарни, че пое нейното обучение. И сме много щастливи, че Соня е ученичка на такава талантлива народна певица и изключителен педагог и човек. Я да видим сега и малката. Соня, какво ще ни кажем? Соня, как разбра, че трябва да пееш? Аз много обичам народната музика. А баба ти пее ли някой от твоите родители или пък по-възрастни баба, дядо? Да, мама ми е разказвала, че баба и дядо са пеели много хубаво. Тоест ти си взимала таланта на баба си и на дядо си, така ли? Мисля, че да. А кажи на нашите зрители, кога си родена? Аз съм родена 9 януари 2004 година. И тази година ще бъдеш в 3-ти клас. Да. И от 6 години вече пееш. Да. А коя е най-любимата ти песен? На мен всички ме харесват. Все пак имаш някоя любима. Той добрият певец точно така отговаря. Ама много интересно, как пък можа да даде малка, а как можа да даде точния отговор? Значи един така
доказал се певец, никога няма да каже тази ми е любимата и тази. Значи той обича българската народна песен и съответно всички песни са му любими. Аз даже така гледам Сони и се чудя как тя като че ли се срамува, а пък на фона на това искам, уважаеми зрители, да ви покажа нейните отличия. Ще поизбързам малко, но силно впечатлена. Най-напред наистина останах впечатлена от Старопланински събор Балкан Фолк 2008 година. Значи само на 4 години е била и чета откритие продуцентите на Балкан Фолк, Сони Стефанова от Белослав, за приноса и при провеждането на Старопланински събор Балкан Фолк 2008 във Велико Търново. На 4 годинки тя вече е откритие на България. Другото. Театрален фестивал. 13 Международен юношески театрален фестивал "Приказка за теб". Специална награда за индивидуално изпълнение на Соня Яцова. Няма да ги подреждам, защото те са много и не знам до кога трябва да ги подреждам така по. 5-ти празник на фолклорното изкуство като жива вода, 2012 година. Диплом народно пеене. Първа награда. Соня Стефчова. 12-ти народен събор "Ваяшки и други народни певци и свирачи". И тя се налага там. Първо място. Сонче, ако обичаш, така подпирай, че ще ги духне вятъра. Най-млад участник Соня Яцова. Грамота за участие в събор за автентичен фолклор. Тополи пее и се смее. Грамота с национален... Не. Ами, нека да видят нашите зрители къде, на какви нива тя се е показвала. Другото е "Фолклор без граници", другото е събор Гермето в Голица. По същия начин пак специална Соня за най-малък изпълнител, раздел народно пеене, диплома за кметът на община Суворово, диплом народно пеене, индивидуални изпълнители, първа възрастова група на Соня, грамота с подкрепата на Министерството на образованието. Наистина, уважаеми зрители, и вие виждате с бързината, с която чета, и може би едва ли ще стигна да не ви отекча, но освен това ще се прехвърля на по-специалните. 6-ти фолклорен фестивал на изкуството като жива вода. Първо място. Това е с песните, мисля, че госпожа Яцова, на Георги Германов. Национален събор с песните на Георги Германов. Първо място. Сини ли са, били са добри ли?
Bela Marica, por mi teașe, Gheorghe, crotco dumașe, Marica, iube hubavo, Mariu todam žitu de seje, da mate liši gužani, sejgu Gheorghe Zasave, sejgu Gheorghe Zasave, zimate сватба și istorii, лятото жетва și жени. Георги мой, dragosta nalo, като не ни va отиде, ляха сееше и за Марика мислеше, и за Марика мислеше, че блага дума му рекла, тъмо на сърце гнала. Андреев, пожелавам ти здраве и винаги да пееш песента не се остарява. Бъдете живи и здрави, да се радваме на българска народна песен. Заповядай. Благодаря ти, дядо Вълко, от сърце ти благодаря. Да си жив и здрав, още дълги години да живееш, колкото ти е дал Господ, и да още много песни да напишеш, за да ги пеем. Защото аз много отдавна, много години, той ми е казал много песни и много песни е съчинил за мен. Благодаря му от сърце.
Уважаеми присъстващи, драги ранобудните, пораните дни, при Българско национално радио програма Хоризонт, добре сте дошли на поредната среща. Изпитвам истинско удоволствие като член от ръководството на този клуб, че толкова много хора са ни уважили на четвъртата поред среща. И да пожелая на всички, по-точно, имам една такава молба, тъй като аз издадах една книга, занимавам с фолклор, и искам присъстващите да се съберем на клуб, де се казва, да направим една обща снимка, която ще е качена във втората си книга. Сега, всички, още веднъж благодаря на всички, които присъстват на тази среща. Чувствам се особено щастлив, че знам, че някои са дошли просто да ме уважат и като 87-я ми рожден ден, който ще бъде на 16-ти, малко по-напред го правим. Пожелавам на всички здраве, приятно прикарване, прегръщам ви, целувам ви всички. Аз искам да кажа няколко думи. Аз съм от Велико Търново, тъй като разбрах, че има и рожден ден и тук срещата има голямо желание да дойда. Макар че стоях много часове на Стара Загора на гарата, но въпреки всичко исках да дойда, за да видя тая среща, защото чувах, но не съм я видяла. Аз дойдох на живо да я видя и да поздравя рожденника с неговия 87 рожден ден. Да е жив и здрав. Пожелавам му от сърце, от всички гости, които са дошли в Бургас. Също благодаря на домакините, които на посрещат, на господин Бодуров, на всички участници, на всички ръководители, които са организирали тая среща. А на рожденика да е жив и здрав, да винаги да бъде млад, щастлив, весел, засмян, да бъде винаги здрав, като здравица. Пожелавам от сърце един скромен подарък. Цветята, да бъде весел, щастлив, винаги да бъде толкова красив, като цветята. Заповядай. Заповядай на скромни подаръци. Подарявам му бомбони, да бъде живота му сладък като бомбоните. Честит рожден ден. Малко. А сега искам да поканя едни мои приятели. Ще ви поздравят с една украинска песен. Те са руснаци и германци. Любих си била
когато умират звезди. Светът е за двама, светът е за двама. Уморен той. Даже мен да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, стръкчи пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме. Даже мен да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, стръкчи пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме. Народна песен от Средецко, Стоян Физиев. Аплодисменти. От Момена църква, Желязково. Да си го кажем. Добър ден на всички. Бъдете все така слънчеви и усмихнати, както днеска времето ни поднесе тази изненада, след пролетния дъжд, който беше снощи. И пак бъдете живи и здрави и приятно слушане и гледане. Благодаря ви. Мама на Стоян думаше Вико, Стояне, Стояне, не ти ли дойде времето да те бъдиме. Ясно ще мале отидох на студентиста кладене, тамо си мале забари една ми мома хубава. Росен Поборников, Георги Домакчев. Иди, мале, поискай коминия, мале, ледъда. Голяма сватба ще вдигнем, голяма сватба полярска. Наню се боле разболя, мре от тежка болест незнайна. Не може пешо да върви, мре нито пък на кон да седи. Уйчому писмо написа, мре да го гьок тебе проводи, да го гьок тебе проводи, мре на стара майка и татко. Татко му писмо получи, мре да стана рано в неделя. Упрегна Ойгон Дилуле, мре отиде Наню да вземе. Добър ден. Майка му вкъщи плачеше, мре плачеше и нарядаше. Божеле мили Божичко, мре 10 съм дяца имала.
10 сърдяца имала, пред тебе съм гроба сторила. Един наню остана, пред него ле Боже ще вземиш. Благодаря ви. Люта слана паднало, между Илинден Марите. Между два личи празника, на никой зарар не стои.